Добро утро! Епизод номер 383 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е: търпението е горчиво, но плодовете му са сладки. Сега, това мисля, че е някаква пословица или поговорка, която ми попадна всъщност в някои от книгите не като отделен цитат, а по-скоро един от героите така направи референция за някаква поговорка и на мен ми направи страхотно впечатление, на първо място, защото лично аз работя върху търпението си, това не ми е най-силната страна, но безспорно съм видял, че колкото и да е горчиво търпението, плодовете винаги са му сладки. Тоест търпението във всички области на живота, в конкретния случай естествено ще се фокусирам в търпението в работна среда. Кои са нещата, ако се замислите, кои са нещата в момента, които изискват или в най-голяма степен предизвикват търпението ви? За кои са нещата, които имате най-малко търпение? И аз ще ви подскажа, ако попадате в, нали, или се доближавате до моя профил, нещата, за които нямам търпение, деня, всичко, целият to-do list, който имам, да бъде свършен и отметнат. И в същото време, човек много лесно може да стане пленник на очакванията си, ако се фокусира върху отмятането на тикчета, т.е. няма търпение да ги отметне, и в същото време това, нали, може доста често да се случва с цената на, може би, не най-доброто качество. Т.е. да се проведе някой разговор само за да се проведе, да се направи среща с някой човек или с екипа само защото да бъде отметната. И си давам сметка, че понякога, независимо какво планиране има, какъв дневен ред, моята тенденция за да премина и да покрия всички точки понякога ми изиграва лоша шега, защото просто не съм търпелив и не съм вникнал и не съм изслушал, и доста често дори съм прекъсвал хората, дали в търговски срещи, дали в срещи с екипа, дори буквално в тренинг залата. Това прекъсване всъщност е нетърпението нещо да бъде свършено. И когато прекъсвате тогава или когато гледате да минете през нещата просто за самото минаване, се случва едно основно негативно нещо, а именно чупи се връзката с хората, с които сте в момента. Буквално се чупи връзката, т.е. човека от среща има усещането, че не го чувате, не го виждате, че говори на някакъв телевизор, може би. И това ще ви поканя да изследвате лично за себе си, за търпението. То е горчиво, защото, нали, има някакъв горчив вкус, защото искате да се отметнете нещата, искате да се свършите всичко, което имате в to-do list, особено свързано с провеждането на срещи. Обаче, ако проявите малко търпение, сладките плодове са свързани с това, че реално още в началото на срещата, търпението и непрекъсването на хората и изслушването до край всъщност създава много по-качествена връзка, отколкото прекъсването или спазването на определеното време, което имате. Естествено, търпението, за горчината на търпението и сладостта на неговите плодове може да се изследва в различни области на работата, и ще ми бъде интересно тук, дори ако така сложите на страна примера, който ви дадох с търпението да изслушаш човека от среща, кои са вашите области, и ще ми бъде интересно да споделите през някакво съобщение някъде, дали било във Facebook, дали било в LinkedIn, кои са областите, където сте взели това горчиво хапче на търпението и сте стигнали до сладките плодове. Да видите някаква промяна, която без горчината на търпението никога не би била част от вашата работа. И дори бих затворил тук с покана за размисъл. Кои са областите във вашата работа, които имат нужда малко повече от търпение, за да усетите или да усетите вкуса на сладките плодове. Това беше за днес, епизод 383. Търпението е горчиво, но плодовете му са сладки. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!